какво става, хора? Аз съм Берглиснок на Не знам това. Ще играем с Венсан. Здравейте. И тази тема е доста интересна. Например, пускаме се в игра на Battle Royale и имаме право само на един чест. Отваряме каквото са пани, взимаме и никакъв друг лут не може. В смисъл на земята не можеш. Можеш само хил от земя и такова. Или патрони. Да, да. Абе всичко без оръжие. В смисъл, можеш И честове, други не можеш да отваряш. Ако на земята видиш минита или бетки, обаче оръжие само от един чест. Например, И, например, ако можеш да отвориш чест, за да можеш да вземеш хилове и патрони, но оръжието не можеш, нямаш право оръжие да взимаш от чест. Може да отваряш колко си искаш честове, но оръжието не тази, само хилове и патрони. Тоест, хора не знаят. Къде ли скина? Къде ли скина? Къде ли скина? На някаква локация с много Стокхолм. Да кацим на той на триалника, защото там има рер често и мой ни даде хубаво нещо. Малко ти правим да кацаме там, защото няма да успеем. Да кацаме на тип-топ Треарс, там където къщите. Там мисля, че ще има добър лук. Знам. Надявам се да правят рерчез, може да се паднат две оръжия. Не, на рерчес и на тия големите, но вече ги няма тези честове, дето може ги сканнеш, ако си приятел. Знам, рерчес може да се пани не. Там виждам нещо легендарно. Само едно може да си. То е буш. Добре, да взема патрони поне. Не, ама чай, аз мога да си избирам дали мога да си взимам от честа. Чест го отвори, сега си май оня я. Доста си Аз няма... Аз нямам да го взема. Сега си избирам чест е малко. Кой? О, Мари, как чакам, брат. О, сега как се точно? Демиш. Малко да събера патронки. Гледам помпа само патроните. Да. Еми, това чест е това. Много лица, брат. Не яра като твоя. А тя там не мога да го взема. Можеш. Да, Той не са брои на оръжие. Само прекарайте от него. Той сега да търси. Може да отворя честа за патрони. Ето пак същото ми се падна. О, хил, ето такова да вземем. От земята си може да взема без оръжие. О, там виждам за щит. Чай съм. Само 90. На 90 съм. Те тук взех хилче. О, злато мога да се взема. А може да купим оръжие, например? Не. Аз ще се Патронки. Ако... тук повече лут. Чай, минито. Ама не може да вземеш, само патроните. Но брат, ти освен за яр патрон, друго не можеш. Защото ти няма ги ползваш. Добре, чай. Аз съм хил. Аз имам хил. Стрелят. Да сега малко не видим.
Стига си ги изградял. О, там има човек. Дед. Видя ли каква яка помпа беше? Да, ама не успяхме да вземем. Защото не можем. Да, ама това си. Хора, аз ще ви кажа лута ми е. AR, мини, как да разбирам. Аз къде ли се братия? Виждаш ти къде тук хвърляш, когато бяха. Бих да знаеш. Добре, аз другия ще се опрасна. Спамер. Майко, как ти спами отгоре тоя? Да. Взел се. Джетпак. Аз съм ти дропвам. Те са кред в буш. Знам, ти се кемпи. Не бе, брат, защо дойдох? Не, ще умра. Щит. Вика, мама, слизам надолу. Давай, дръж годин. Отгоре. Давай, дръж. Чуни ме. Идват. Давай, хилвай. Добре, дай пляге. Абе, знам. Ще запробвам тая игра да вземем помпа. Аз ще отворя някакъв хубав час. Тъй. Брат, Това са бомбе. не. Удобно е. Тъпото сърбе. Добре, поне ще кажем на Painted Bombs. Абе, да наубият някакво. Добре, човек, пише ми, че нямам интернет, въпреки че играта ми върви на 30 пинг и много смут. Буквално ми пише, имам такова въпросител, не въпросително удивителен, червен удивителен и червен хикс. Буквално играта ми върви на 30 пинг и много смут. Буквално е много гладка играта ми върви. Да, обаче аз много искам да се Да. Няма да взема яра. само е тук. То чест или то, или... Оф, да, аз отварям. Не, винаги не съм. Ха-ха! Брат, аз искам да щупа. Аз съм добре, Еми, Ами, вече... чакай, сметките искам, не дай да отваряш, искам да те гледам. Добре. Чай да намерим чест. Чак, ето, така. Дай нещо какво. Какво ми дай? Flex SMG. Ще купуваме килове. Да, има хора. Стрелят ни. Давай, брат, стои Flex SMG, какво да направя? Трикшот ли да му направя? Какво да му направя? Този брат се сега. О, този пак ми хубава помпа. Дед! Я не ко ми приготвяш брат на помпа. Мой имаш помпа. Брат, да биш това чарите над мен. Аз имам. Там мале как, ако знаеш как
Брат, ти си късметли, аз имам Flex SMG. Ти той тук. Само ще Хората, знаете, ще заменят той Flex SMG също е, за да ми даде бонус патрони. Нали може? Същото е буквално. Така, ето, имам 100, на старото имам 154, на новото имам 162. Брат, ще отворим да видим дали ще ми даде хил. Добре, даде ми... Поне той ярда беше му съпаднал. Ще е малко по-добре. Берт, да сам ли не видиме? Да, бе. Брат, ти умрял в Flex SMG. Да, ама не мога да видим. Ти поне имаш ротейт. Вече Патрони за SMG. Не е за AR. Берк, аз имам за AR, искаш да ти дам. да, дай ми всичко. Ето. Ти за SMG имаш ли? Да, 60. Дай ги. Мерси. За Flex SMG-то... Ема може на AR, Берк, ела 48. Колко? Нали те, да. 48. Ити. Дай ми 226. Що кой? Добре, ден. Ма чай малко да отварям честове, бе. Патрони искам. Идеално. Да, Дай сега. Много хубаво, Берк. Стрелям на никъде. Добре, аз вече на... имам още на AR, Берк. стоя си. Аз взимам злато, за да мога да си купя от там от машината патрони за SMG. Защото щом цяла игра ще бъде състои SMG, видеото не спира докато не направим виктори. Надявам се да направим сега виктори, че състои SMG не издържам. Елай тук при мене. Ако имаш Мидас, че да се направиш на Мидас. Що бе? Виж, тук има хил. Машина за хил. Ако мога да си купя селфри в аз си купувам пушка. Направо си купувам пушка. Много са. Не, това е на две. Сане, елай тук при мене бързо. Чакай, бе. Ти имаш това Разглеждам. скин. Следващата игра. Кой Трябва бе? да си го запомня това място, аз даже ще си го снимам. Защото Кой тук има скин? ти имаш и тоя. Не, имам от чистката версия. Тоя бе, виж. Ама той е оригиналния, аз имам Мидас ремикса. Нищо може. те хората къдеш знаят на не ранки, то баш на батъл, Ще знаят, Берк, те не са да не казвам, те не са сакати. Малко не се, всичко са взели. Нещо Опа, са ладно, оставили. там още 40 патрона, си дай за ER. Има аз за AR, знаеш колко имам, чай. Чай да взема. Окей. Аз имам 76. Добре, дай малко събирам, че това видео ще стане скучно. Наблизо има хора. Ато тия само се крият. Не закрият, стрелят са, ако чуваш. Аз не го се крият. Тук не би трябвало. Я. За колко? Джетпак. Не беше то балони джетпак. си имам и отивам ги стрелям. Абе имаше джетпак, ай го. Тя ще чека къде са. Там са. Трябва. Идвам. Аз сега.
Ето, те са ботки. Готово. Еми, няма вече. Дай, Берк, искаш ли път за яр? Бързо. Ети. О, вече имам макс. Браво. Ей, това да е вече. Имам още ела. Не мога, аз съм 10-20 повече не мога. Кого аз вече направих Не, текли това да изобщо. ми дава или това. Значи 138 10. Да, аз имам още. Още вече направя нещо. Аз съм посъбирам почти. Дай ми то чест. Да, браво. Как ще ми даде 20 патрона от чест, бе? Мале, виж Аз там, аз колко сорбове. аз няма се бия. Аз се слагам да рече. Аз знам вече къде са. Чай е тук. И този с флекса. Флекс SMG. Този тук се опита с помпата да му убие. На SMG Max е 540. What? Соних си Идва. балона. Хората видяха. Тя е трябва да убия. Ари, умри, бе! Много ме стрелят. Чай то да го довърша. Си сложих последните. О, Фаре, спречи, бе! Майко ще ми... Така идвам. Ари, не да стрелят, че, бе! Берк, елатка. Знам. Браво тебе. Добре си. Чай, съжалявам. Не заспа. Готов си. Чай. Човек. Браво. Ете сгоре в храста са, Берк, дръжкай. Храста. Сега ще видят. Значи има шанс от днескашния евент. Хора! Ще дават 500 V-Bucks и някакви 3 награди. Може би. Какво прачка е? Това си подката, дай ми. Не мога. Jetpack. Хора, бързо! Днеска ще побили тази топка и може би ще дават 500 V-Bucks и граничко е нещо друго. Хора! Берк ще качиш видеото веднага като направим. Хора, веднага бягайте в Fortnite, защото... Така, защото ще дават ще дават OG оръжията, OG Pump Shotgun, OG AR, всичко OG в Battle Royale от 10 часа. Мисля, че от 9 часа. Просто отивайте веднага в Fortnite, за да не изпуснете това нещо. Когато влизате в играта и ви дава OG Pump Shotgun. Ако хората не знаят какво е, напишете OG Pump Shotgun. Днес ще това ще дадат оръжие, което ще бъде в сезон 2 на Power Hour. Едно буквално като на тия 7. Берк, виж. Те ще го върнат, тия оръжия за... като извърши Power Hour. Тоест от 6 моите са пани тази помпа. Тето и го казаха. Или мисля, че веднага автоматично те пускат. Брат, тук до мен... Пускат ме с оръжие, което ще бъде в сезон 2. Добре. Ами казвам, хора, бягайте просто... Той мисля, че е след 2 часа, явно в 9 или 10. Бягайте тогава, хора, да играйте и да се наслаждавате на OG оръжията. И на новото оръжие. Вижте малко, за да видите това видео, или wallpaper ще бъде по-значителен, или няма да има wallpaper. Но аз ще го правя. Що? Защото нали то... Ами не бе 2 часа ли ще успеем? Берк, аз имам много добра идея за wallpaper. Тя не дай да кажеш, хората не Да. Абе ще измисля нещо.
Агора също, малко се забавим, днеска няма да качвам видео. Утре очаквайте видео, не се знае колко са, но няма да бъде много късно в моя канал. Но още не съм решил какво ще е видеото, просто ще има видео. Хора, предлагате ли аз 10 месеца? Това не го казах. Кво? Върнали са ли? Онова, Кое са върни? тази маска, те така къде... Да, върнали са. Боса е дед почти. Брат, трябва да ги убием и да вземем тази маска, защото... Боса е дед! Аз ще да му взема той, че да намира хора. Той бяга. Дед! Да го взема, моля се, чакай. Не брат. Не можеш, бягай. Иначе правим такива игри, само да го си учим. Да, иначе сега трябва спокойно сега, нали нормално, да, ама. Трябва да се филма. Добре, хора, вижте, може тази игра да направим виктори, защото остават 5. Да. Аз съм направил 12 кила. Аз съм учил. Те е много добре. Макс, явно Макс. Да. Значи 450. Майко. Не, аз имам вече Макса. Макса е 540 на SMG. Трябва да намерим другите хора. Те са ревайтнали боса, който побихме. Защото сега остават 5. И аз 5, 6. Да, брат. Защото от 7 човека станаха 8. Мисля, че боса горе бутнаха. Защото боса тръгваше към хората, те явно кемпят в зона. Берка, че се в моето ламбо. Виж, оригинално ламборджини. Специално. Шипинка строеше една рупа. Колата строеше 10 рупи, шипинга строеше една рупа. Рупа е валутата на Индия, мисля, че. На Индия. 20, 10. Правим. Не дед. Защо не останаха 2? 7. 8. Не знам, честно ти казвам. Брат, имам 7. Искаш ли поне едно? Не, аз имам. Чакай бе, 7 не може да събереш, 6 е макс. Така да, аз имам още едно. Не, аз имам макс. Стрелят, бе. Къде са? Ти ли стреляш? Брат, тия къде се крият, бе? Не знам. Искай да направя, аз ще почна да снайпим си. Знам къде са. Там виждаш ли, те са бос, бе. Те са при нас, Берк, при нас са. Идвай при мене, бе. Бягат. Ма те не виждат, не ги виждам. Чувам ги, тук са. Имат хънтинг. Ето го единия. 16-33 крак. Так, малко ма дразни. Ще гръмни! Гръмна! 14 крак! 10! Браво! 6! 4 са! Двама! 5! Боса един свиня, жив! Не, хилва са! Ще му убия другара! Аре, още! Не! Мисля, че само боса остана. Абе, брат! Ама не, аз му убих съотборника. Сега се рестартира. Края на зоната. Се рестартира на 3. Мисля, че
Знам по някое време. Виж, дай да го сплитна. Не, той не е там. Ама пробай. О, пазне. Ето го при мене, при мене. Седемдесет и пет, на малко е. Оф, не мога го преследвам. Трябва да изчакам 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. То си има много меткици. Сплитна. Слагам. Добре, шив съм. На мене. Дед. Браво. Още един. Да, последен, ама то къде е? Аз ти дам сега, защото ти нямаш. Аз съм страшен. Дали? Не, да, тук е. Еми, сплитвай го. Бягай. Слязна. Следвам го. 3-6. При него съм. Много е What? Патна. 25 лайк. Yes, бе! Браво, Бенси. Хора, не забравяйте се абонирате, да пръснете лайка на този канал, да пръснете лайка на това видео, не на този канал и на моя също може да се абонирате, Да. ако искате. А от нас ви давам Чао! едно чао.